става, както казва капанската песен, в отсрещната майла и то на ръченици. А това е и началото в днешния жив ефир на фолклорното предаване от Българско по-българско. Вие сте пред екрана на Национална телевизия СКАТ, а ние в рамките на цели 2 часа и половина ще ви веселим с Северняшко, Тачак Капанско и Шуплук от Земенско, Тачак от село Пещера. Къде точно се намира това българско селище, ще разберете след малко. Сега ви казваме нашето сърдечно здравейте, скъпи приятели! За пяние Русица Пенчева, професионална народна певица, преподавател в Поповското основно училище Любен Каравелов, която днес ни води едни от най-талантливите свои ученици. Нея поканих веднага след като изпее песента си да заеме мястото на скъп гост, където вече се е настанил Стоян Евтимов. Стар познайник, стар приятел на предаването, но млад певец. Секретар на читалище на доброволни начала, веднага ще ви кажа, и ръководител на фолклорната група на Пещера Земенско. А тази група носи едно много интересно, много звънко име – Клабучка Китка. Откъде идва името? Също ще разберете след малко. Добре сте ни дошли да кажа, скъпи наши гости. Добре заварили, Галя. За мен е огромно удоволствие, че отново сме твои гости. Отново казваш, отдавна не сме се срещали тук. Така е. Но срещата ни е толкова хубава, че и на вас ще ви стане хубаво, докато слушате песните, докато се наслаждавате на всичко това, което ще чувате като интересни информации през тези 2 часа и половина. Ще отидем на Еньов ден заедно, един ден по-късно, но поред първо. Да представя и колегите, както традиционно правим в предаването от Българско по-българско, защото насреща ми е Влади Геннадиев, до него е Росен, виждам Дани, Венко, това са нашите оператори, а вътре в апаратна в момента Марин Гонев е нашият тон режисьор, а Ники Николов е режисьора на пулт, който непременно ще ви показва честичко Еньовчето, дето е тук. Долу до нашата празнична трапеза, тук са билките, които се берат на Еньов ден. И ще ви кажа още, че Методиев ще бие тъпана и то как ще го прави. И той е стар познайник, добре си ни дошъл в оркестър Цветница. Днес, както разбираме, от изговореното до тук и видяното от кадър преди малко, ден след Еньов ден, хубав празник, който ние тачим ежегодно в предаването. Аз ще ви попитам, набрахте ли билките вчера? Открихте ли тази билка, дето все не се намира, а тя е лек за нашето здраве? Запяхте ли Еньовата песен? Пожелахте ли си здравето на вас, на вашите близки? Къде се наловихте на хорото? Ето колко много въпроси веднага дойдоха, въпроси, на които ще отговорим, като се чуем на нашата пряка телефонна линия. А за днес програмата, освен че ще слушаме песните на капанците от Попово и още северняшки песни и песента на шопите от Земенско, ще отидем на Еньов ден. Наживо в студиото ще запее личната певица на Пещера Маргарита Симеонова, младите капанчета от Попово, Алексия Танасова, Преслава Любенова и Симона Тонева са подготвили за случая любимите си песни. Между тях има и не капанки. Ще ги разпитаме подробно за това, откъде са бабите, дядовците, какво носят те като корен в душите си. И преди да заговори за тях учителката, ето демонстрация на творческите им умения. Алексия Танасова е на 13 години, с нея тръгваме на Буеник, а песента и ще е Бре, овчарю. Thank you.
Алексия, че песента е капанска, веднага стана ясно, че сме на Буенек и това разбраха нашите зрители, но не знаят до момента ти откъде идваш, като корен, баба, дядо, откъде са, мама, татко. Майка ми е от Водица, а баща ми е от Опака. А, да. От Опака, казваш ти? Да. Добре, отиваме на Капанското. Към Роси, конкретни въпроси, едновременно с представянето на твоите възпитаници, ще разказваме за теб като творец-педагог и за училището, в което ти работиш. Разбираме, че през тази година училище Любен Каравелов Попово става на 20 години, но това е след реставрацията на старото школо. Ти как попадна там? Така е, Галя. Действително, през 1997 година, март месец, с постановление на Министерски съвет, нашето училище е основано като съвременния си облик. Действително, преди това е съществувало училище Кирил и Методий, но то е било начално и от 1997 година това училище вече е основно училище Любен Каравелов. В Любен Каравелов, като преподавател по музика, аз работя от 8 години. И дай Боже на есен да бъде деветата такава година. Преди това работех в Общински детски комплекс в град Попово, като преподавател по народно пеене и корепетитор в ансамбъл Северняч. Но така се случи, че закриха Общински детски комплекс, аз останах без работа и не щеш ли, месец по-късно се отвори работно място в Любен Каравелов. И точно тогава подадох документи и започнах работа като преподавател по музика. И в момента съм старши учител по музика в Любен Каравелов. Искаш да кажеш, че това е щастливата случайност. Когато останеш без работа, да намериш най-подходящото място за реализация. Точно така, аз имам една приказка, че Господ се знае работата. Явно така е трябвало да стане. И вече 8 години уча младите деца да пеят и да обичат музиката, разбира се, защото това е най-важно, да обичат музиката. Добре, разкажи ни накратко за себе си. По майка от Опака, по баща от Садина, чиста капанка, завършила Котлинското училище с гадулка и пеене, музикална педагогика в Шуменския университет. Точно какво не така, казвам? Мисля, че си пълна в изказванията си. Родена съм в град Попово, но всъщност и двамата ми родители са капанци. Като баща ми от село Садина, майка е от град Опака, където са коренно капанско население. Твърди се, че това е местното население на този район, където идваме. Запазила етническия си облик, етническа група, пази си ценностите, песните и така. И по-късно, всъщност рано започнах да пея, по-късно попаднах в музикална школа, от музикалната школа в музикалното училище с гадулка, втора специалност пеене, оттам висше е учебно заведение Шуменски университет, педагогика и това е. А къде е гадулката в момента? Гадулката в момента вероятно си почива вкъщи, е. Но като се прибера на нова сметка. Не можа да замениш Бисер Соколов в оркестър Цветница. Много те моля, следващия път, непременно. След гостуването на трио Агра, една утвърдена формация в Попово, сега пристигат младите дарувания на този наш край и ние казваме: здравейте, поповци, знам с какъв интерес в момента ни гледате и слушате. А какво можем да кажем най-общо за атмосферата в училище Любен Каравелов? Училище Любен Каравелов е действително едно младо училище. 20 години не са чак толкова много време, но върви по един изключително модерен път. Всяко нещо, което се появи като нови методи за преподаване, се стремим да ги прилагаме и мисля, че на децата им е интересно. Миналата учебна година се снабдихме с мултимедиен дисплей, който е изключително актуален, нови платформи за образователни, електронни методи на преподаване. Униформите, които бяха ушити още при създаването на училището, са също много атрактивни. Децата ги обличат само по празник. Това са празнични парадни униформи. Въобще атмосферата в училище е както всяко едно училище, с много радост, с много труд и с много забавление. Децата работят в клас. И аз се заглеждам в момента в кадрите, които наблюдаваме благодарение на колегата Ники Николов. И след малко има какво да покажем, защото ще призная, че в продължение на дни наред разглеждах с подробности сайта на това основно училище в Попово и първото нещо, което много силно ме впечатли, е униформата на учениците.
Така ето е. това сте постигнали вие и за мен това е едно изключително постижение. За мен казвам, да, защото е. Не знам дали зрителите ще се съгласят с моето мнение по въпроса, но това създава една особена естетика. Това беше първото. Второто, което много силно ме впечатли на базата на видяното в сайта, е богатството на жанровете, които вие предлагате на своите ученици. Поетическите срещи, рисуването, гостуването на творци, певци, писатели, музиканти, артисти. И от тук нататък ще продължим с този разказ веднага след като чуем песента на Алексия Танасова, защото тя ни е подготвила Иванчовата майчица. Питай го, синко, питай го, мама.
определено да кажем, че капанските песни имат един отличителен белег. Те като тръгнат, нямат край. Върви фабулата, действието се развива и трябва да следиш много внимателно сюжета, за да не изпуснеш някой момент, детайл. И това ще правим и ние. Ще ви пеем дълго и много-много качествено. Това проличава още при първите изпълнения, на които станахме свидетели ние, тук в живия ефир на От българско по-българско и вие, които в момента сте пред телевизионния екран. Аз обаче предлагам да продължим с огледа на класните стаи, да виждаме децата там, където са на поход сред красивата природа, там, където изучават песента или се радват на всичко българско и родно. И на фона на тази картина да продължи и разказа на нашата скъпа гостенка Роси Пенчева, а тя да ни разкаже за начина, по който открива и развива младите дарования, да ни каже за тази магия, как ги насочва към народната песен, магията на народното богатство, да проникне от тях самите. Действително, Галя, в нашето училище има доста извънкласни форми. Много колеги работят в най-различни жанрове и в областта на журналистиката имаме издателство на вестник, училищен живот. Работи се в областта на възрожденския дух, млади възрожденци, имаме клуб. Имахме миналата година клуб по спорт, спортен клуб и въобще най-различни клубове. Аз обаче започнах да водя кръжок по пеене преди 5 години, когато Министерство на образованието откри един проект Успех във връзка с насърчаването на извънкласните дейности. И тогава в училище създадохме клуб Славееви гласове. Този клуб работеше точно по този проект. Работихме, пяхме с много деца и тази година, въпреки че прекрати проекта Министерството, ние продължихме да работим, тъй като се оказа, че в децата има интерес в пеенето. Не се безпокои, извинявай, че те прекъсвам. Да. Сега идва нов проект, Моя част. Така ли? И той е насочен към творци. Ще влизат творци от различни жанрове на изкуството. Иначе ще продължим. Дай Боже да се осъществи. Да, така е. И така тази година с тези деца, които виждате и с още, разбира се, много като тях, започнахме да пеем песни от различни жанрове, като аз бях предвидила по-скоро по-модерни песни. Една от песните, които бях предвидила, беше народна. И се оказа, че тя им стана изключително любима и аз тогава викам, абе след като толкова харесват народни песни, я пък да попееме още народни песни. И се оказа, че те се справят чудесно с народните песни. И така тази година наблегнахме изключително много на народните песни. И ето ни сега в твоето предаване с част от нашите деца. А пред микрофона е Преслава Любенова. Тя е на цели 9 години, ученичка в четвърти клас ще бъде вече. Има една легендарна певица от този край, Радка Радева, вечна и памет. Нейното име толкова често споменаваме, защото ни е оставила емблематични песни. Ето сега ще запеем песента на Радка Радева, Мари Радо.
Преслава, лесно ли се пее с съпровод на оркестър Цветница? Да. Има ли нещо, което да те притеснява? Не. А там в училище, като пеете, кой съпровожда? Госпожата. Госпожата? На гадулката? Да. Ето, затова е толкова лесно сега. Изведнъж, като видя чичковците музиканти, като засвириха, ти веднага влезе в песента. Да. Мечтаеш ли си да станеш един ден голяма народна певица? Да. Като коя? Пееш песен на Радка Радева? Не знам. Ти ще бъдеш такава певица, каквато не е имало в България. Примерно. Да, примерно, и ще бъдеш един много хубав пример. А я ни кажи сега, баба, дядо, откъде са? Къде ходиш на село лятото? Ами, ходя и на Медвина, ходя и на Еленово. Е, това не са капански села, нали? Или да. Греша? Ама не обичаш са. Капанската песен. Да. Искам сега да отправиш поздрав към всички баби и дядовци. Има едно заглавие на песен «Бре, де се е чуло, видяло». И това заглавие минава през всички музикално-фолклорни области на България. Някъде ще видите варианта «Де се е чуло, видяло, син, баща ворзан да води». Отиваме към Родопите. Тук обаче става дума за нещо друго. Ще погледнем с една много мила, синовна усмивка. Усмивката на внучката и един много специален поздрав ще отправим към нейните баби в двете села. Ето, чуйте. Бре, де се е чуло, видяло. Това беше насмешката на поповци в тази стара песен от Попово. Сега Роси Пенчева ще ни разкаже за успехите на нейните ученици, за амбициите на младия преподавател, за участията, за наградите, получени в последно време. Откъде идва този голям успех, който можем да отбележим за ученици от основно училище? В момента, ако се чува някакъв особен шум през ефира, той идва от нагласата на микрофона, за да бъде удобен на поредния млад изпълнител, който след малко ще ни пее. Слушаме те, Роси. Действително, Галя, откакто аз съм в училище Любен Каравелов, ние сме участвали в различни инициативи и на общинско, и на национално ниво, като ежегодно участваме в преглед на училищна самодейност, организирано от читалището в Попово. Задължително печелим награди там, я солово, я групово, но наградите, слава Богу, ги имаме все още.
На национално ниво сме участвали също на немалко мероприятия, като вече няколко пъти участваме на национално състезание ключът на музиката, който е тест, свързан с музикалните знания на учениците. И също стигнахме до национален кръг, което е голямо постижение за ученици, които не изучават музика като извънкласна форма, а в същото време се борят с такива, които изучават допълнително музика. Освен това, тази година ние посетихме един национален конкурс, който се проведе в град Дряново. Конкурсът беше посветен на 140 години от априлското въстание. И учениците изпълняваха възрожденски песни. Там също се върнахме с големи награди. Имаме специална награда, второ място има Алексия, която преди малко пя. Мисля, че тези конкурси, които учениците посещават, са голям стимул за тях и им помага да се свирят часовникът. Така че и занапред се надяваме още конкурси да печелим. Я да видим сега как е свирила часовника си Симона Тонева, която е на 11 години и на есен ще бъде ученичка в 6-ти клас. Това е възраст, която предопределя съдбата на учениците, особено когато е свързана с изкуството. Ще я попитам на какво ще се посвети, след като я чуем с песен от Разградско, а песента е със заглавие "Рано е злата ранила". Симона, ти си само на 11. Мислила ли си на коя професия ще се посветиш като пораснеш? Ами според мен ще стана зъболекар. О, това е нещо много интересно. Как така го реши? Ами, не знам. Просто мисля, че ще стана такава. А според мен, ти си мислиш, че като пееш народната песен, трябва непременно да имаш красиви бели зъби. А? Да. Така да. Ли е? Да. Ех, как познах. Значи продължаваш с народната песен. Да. И така, ликуваш хората, правиш здрави, бели зъби. Това е такава красота и едновременно с това си пееш песента. Да. А откъде са твоите баби и дядовци? Откъде е рода ти? От село Светлен. Светлен, какво хубаво съвпадение.
Ти знаеш ли колко много приятели имам аз там? От преди много, много години. И толкова писма получаваме, тях ще поздравим сега. Сигурно ни гледат в момент. Там има ли Светлен? Кой да те гледа? Да. Кой да ти се радва? Кой? Имам две баби. Едната се казва Недялка, другата Стилиана. И двете те гледат? Не знам. Според мен и ме гледат. И трябваше да им кажеш. Тръгваш към телевизия, скат. Към най-гледаното фолклорно предаване трябваше да разтръбиш. Аз съм сигурна, че всички в Попово ни гледат сега. А откъде дойде обичта ти към народната песен? Ами, от моята госпожа. Тя? Да. Те завладя? Да. И ти каза, че трябва да пееш народна песен? Да. И ти продължаваш? Да. Тогава продължава и сега в живия ефир. О, виж, такава подходяща песен идва на Пеперуда. Че тия жеги така са ни притиснали навсякъде. Хайде, на Пеперуда сме. Роси, дребни капки дъждец, не пороища, ще каже ние от българско по-българско. При теб като че е заваляла радостта от успеха на твоите деца и това е видно от начина по който изпълняват народната песен. Точно така е, Галя. А какво правиш ти за този качествен подбор на песеното звучене? Ами, в общи линии интересувам се от това какво децата харесват. Дори Симона, когато избра тази песен, която току-що ви изпя, имаше възможност да се избере. И тя, разбира се, си избра тази, затова тази песен изпя. Съобразявам се с желанията и, разбира се, и с възможностите на децата. Песен, ако не хареса на дете, няма как да я изпее детето. И надявам се да им харесват песните. Така че... Много ми се иска обаче днес да ни попееш ти самата. Разбира се. Професионална народна певица и музикант. Винаги е хубаво, когато гостува такъв скъп за нас гост. Ето сега ще представим една песен, която Роси Пенчева е чула от своята баба. Хубаво заглавие изникнала и Лилечица. Ще те изведа пред микрофона, да, за да ни запееш със съпровод на оркестър Цветница. Учителката. Thank you.
Gori. Си, имаш ли спомена кога, как баба ти за първи път ти изпя тази песен? С какво те впечатли тя, за да я научиш? Точно тази песен, Галя, не си спомням кога ми изпя за пръв път, но си спомням, че когато аз се омъжвах за моя съпруг, моята баба изпя същата песен и тогава всъщност аз обърнах внимание на тази песен. Иначе моята баба ми е пяла откакто съм се родила сигурно и много песни, които знам, съм ги научила от нея. И тази е една от нейните песни. Много от песните, които децата пеят, са автентични капански песни. Пък аз си спомням как моята баба Сима от Прибой Радомирско ме водеше да берем лайка по поляните. То точно на тези дни, сега, когато сме в живия ефир, ден след Енов ден, денят на билките, онези, които дават лек, които ни правят здрави и силни, да отстояваме на всякакви трудности, да бъдем живи и здрави, както винаги си го пожелаваме. И помни как ми пееше песента и тази песен и до ден днешен ме води. Така, преди броени дни, малко преди Енов ден, с големите приятели Донка и Иван Стойнови от Куртово край Калофер, брахме лавандулата. Уханната лавандула, която ще спаси всичко вълнено от молците. А то подаръци при нас толкова много и толкова красота събрана, като тази красота, която виждате на костюмите на гостуващите до момента от Северняшко, от Попово. И след тези хубави думи, с пожелание за много-много здраве към всички вас, слушаме Горицеле.
Почти всички песни, които пристигат днес в предаването от Попово, са капански. Сигурно, защото Роси Пенчева си дава сметка, че по думите на капанците съпта рапта няма. И всички капанци в момента са пред телевизионния екран. Затова ги гледаме с такава блага усмивка от тук и им се радваме. Знаем, че сме заедно, приятели. Поздрав за Петя Габровска, за старите приятелки от трио Агра и Йордан Габровски. Поздравление за отминалия фестивал на документалното кино в Попово, на който все сме заедно през годините. Пожелание за много усмивки с песента, която казва «Снощи Деймян Сърдит дойде» и която ще ни изпеят сега учителка и ученичка в дует. Разиграхме ли ви? Изморихме ли ви? Е, сега вече е време за раквата на скат. Нека я отворим. С песента, която ще излезе от раквата на скат, ще пожелаем добрия час на събора в Софийския квартал Чепинци, където утре ще се съберат много приятели и роднини. Получихме поканата от Митка Стефанова, но ще бъдем там на Патерица. Затова пък певиците на Чепинци ще дойдат в жив ефир на 23 юли да ни разкажат с подробности за събора.
Пак на 23 юли в нашето предаване ще бъдат отличените от традиционния събор Столето пее и танцува. Девети пореден. На 2 и 3 юли те ще се състезават в Карловското село Столетово, а колегата Мирослав Колев е успял да придвижи фолклорното събитие под патронажа на Министерство на културата на България. Успех на всички певци и танцори, които ще получат и наградата да се изявят в живия ефир на телевизия СКАТ. Бъдете и вие, приятели, на 2 и 3 юли в Карловското Столетово. А днес е традиционния събор. Тетевенското село Глогово. От утрото на този ден се поднасят венци и цветя в памет на Рив Дженин, патрон на читалището в Глогово. Вечерта, тържествена проверка заря, после традиционната веселба, на която няма как да не се представят и нашите деца Ива и Тоника Росенови Андрееви. На 2 юли, следващото ни предаване, когато тук ще пристигнат от Карловското село Каравелово, ще дойдат в живия ефир и Тоника, и Ива, да ги видите колко много са пораснали. Да се нарадваме на тяхната песен. Сега от раклата ще ни пеят те, като малки, но големи певици и тогава в ранните детски години разнесли и славата на фолклора ни пред света. Ето ги. Тия невести дали се наспа, дали стана... Айде, моме, айде, стайте днеска, нали е? Забилките да берете, еньов ден. Айде, успате се, нема виж. Добро утро. Добро па ние знаме, рано съм, бале. Па ойдове на Вучефрит, па слезнам от Турски дол. Па набраме всекакви билки, набраме днеска, еньов ден. Па боси, боси през Русата минахме. Та да може... Глазето да ни не болят. Еми, вие сте си друга година ишли и си знаете урокване и виж как ми изненадахте. Я викам, че ви разкарвам, а вие билките донето. Ние и доме да ни огрее слънцето. Ако ни облъсне слънцето, все едно е нищо. Така е, вие си знаете, знаете. Айде, айде. Набраме, набраме много, много. Идеме, идеме, набраме, па одиме. Одиме, обиколиме цела пещера. Та да намериме тия билки да ги донесеме. Ама па си изтъркаляме едно убаво носата. Да сме живи и здрави. Измиме си очите. Измиме се краката. Понапръскаме се. Па станаме. А ти още не ни виде дека ние минаме. Изненадахте ме, изненадахте ме. Айде, невести, айде те, моме. Айде, добро утро. Айде, днес е еньов ден. Тия старите ме изненадаят травите, ма вие сте по-млади да ви кажат. Днеска се рано берат билките, преди да слънцето блеснало, преди да росата паднала, тогава са билките лековити. И така да наберете от сите билки, па че вземете да идете на изворо, да вземете да наточите вода, лековита вода, че фрлите у водата една паричка, че вържете на клено един цървен конец, а па и на мене, че наточите водица и я да си омием очите, да ми донесете. Айде, одете и всичко да наберете. Айде, тия най-малите са се най-успали, бре, они пи маленкото вода, бе, браво, бе. Добро утро. Деме по-рано сутринта. Вие сте най-маленки, да ви кажем сега, вие да си знаете. Билките са днеска на еньов ден най-лековити. Че си одите по росата, колко може да ви напръска росата. Знаеме, мамо, знаеме. А, така, браво. Че берете от сите билки и да наберете, одете додека слънцето не е блеснало. Айде, айде, одете. А я сега, че вземем да идем у нивата, че идем да зажнем нивата от четирите краища. Та това са мовилите, като слезнат да видят дека ние сме ишли на нивата и си пазиме реколтата. Айде, я чидем да си моята работа гони. Айде, донела съм тука жице, зажняла съм. Сега с най-сите сте дошли тук и е тръви билки, всичко готово. Браво на вас! Са треба да видиме сино,
дали се наспа, дали стана, да дойде, да вие венето. Да, станало е, станало е вече. Да сплетеме всичко. Добро утро, мамо! Добро утро, сине, добро утро! Алеле, па гледай какво тия па моисна и па стрините, па като са станали толкова рано. Ама си вие мислите, дека съм легнал и я изпием още. Ама я стана порано. И сам венецо, браво, даже браво. Колелото направил, па го закити, па реко чекал, ниче донеса билки. Браво. Ама я дръж сега тука, ние нали китиме венецо на дръвнико тука. Да. Я помести тука да се изтъркалям у росата, от я не може да стигнем у росата. Е, да изтъркаля се за здрави и ти у росата. Браво! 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 Вие сте се росили, ама я се поистръкаля пак серия. Това си е за здравие, синко, за здравие това. Айде сега да ми дадете тук. Айде сега да плетеме тук. Да плетеме венецо. Айде тук, едно да държите нещо. Едни да подаваме билките и да вземете да го изплетете. Айде. Сега че плетеме. Вие подавайте йончето. Айде те сега, Стрино. Я вие сте по-стари тука. Я кога бе манечок и при нас се караше еньов ден от Сабале от рано. И кога жените запоеха на еньов ден едни песни убави, и треба и да ги споеме и ние, тука не може така да плетеме веньок и да не поеме. Чули се зрели ягоди тая песен, една убавиня, що беше на еньов ден, що се поеше. Да, я да ми я изпоете. Чули се зрели ягоди, та молете, ой, момиче. Чули се зрели ягоди, та молете, ой, момиче. И прекапали малини, та поете, ама тука на еньов ден, я ми кажете сега колко билки се берат на еньов ден. 77 билки има за 77 болести. Има една нелечима болест, коя се лекуе с една нищожна билка. Набрали ли сте вие тука у веньоко? Тука е една. Арно да видим сега. За сите. За сите, щом сте набрали, това е много арно. Ема пойте вие, пойте, я че си вием венето тука, ама вие си пойте. Провикна се, Нена, да ми попоете. Провикна се, Нена, песен. Я сега, ела мамо тука при мене. Сега да направиме това кръсто, синко, да сплетеш и да фрлиш у нивата. Да, да знаеме дека си пазиме нивата. Тие самовилите слезнат ли, да не пипаят.
че го изплетем сега и че го фърлим у нивата, у кадиница. Така, там така. Житото е най-убаво, най-буйно, да, и че вземат да улезнат тия самовири, къде че оберат берекето, па ние сме си коджавър, дия сме си дома, че вземат, па че ни остават, нема що да ядеме зима, скадиме глъго. Нема, ние сме се приготвили. Айде, я чидем у нивата да фърлим кръсто тамо, къде че се свлечат тия самовирите. А вие сега да не бързате да пойдете, я че се върнем, нема да се бави много, добре, оти чека си, орото на чивиния рит се заправило оро. Така е, да. Айде да го фърлим това у нивата, да я наберете. Браво, айде те сега тука да се промушнете, айде деца тука през Венецо, айде да сте живи и здрави, да сте живи и здрави и вие и сите, кои сте дошли тука, айде. Айде вие сега една по една тука да се проврете за здраве. Да сте живи и здрави. Амин, дай Боже. Айде. Живи и здрави да сте. Амин, дай Боже. Живи и здрави да сме. И ние, и вие, и сите, кои са около нас и около вас, сичите да са живи и здрави. Сите, синко, сите да сме живи и здрави. И ние, дай Боже. И цяло село да е живо здраво. Дай Боже, и ние да сме живи и здрави, и вие да сте живи и здрави, цело село да е живо и здраво, цел народ да е жив и здрав. Днеска на Евньовден тия всички, билки, що ги набраме, да, да ега ги не ползваме, обаче сега Веньоко, че го носим на портата у старата къща да го турим. Там къде лани сме турили старио, да туриме и сега тоа, да свалиме стария, да го фрлим у реката да го отнесе, а да туриме новио. И дидеме у селото Оро. Оро ни чека. А, орото нема изпуштиме. Орото нема да изпуштиме. Ние сме ороигреци, па сме всекакви. Да поиграеме, да попоеме за здравие и за берекет. Живи и здрави да сме. И на нас да е здравие, и на цело село, и на цел народ, синко, да е здравие на сите. Айде, живи и здрави. Хайде на хорото, казаха те и тръгнаха към хорото, а ние казваме здраве да има, здраве да е, колко пъти си го казахме и днес, ден след Ейнов ден. Така казваме на този хубав български празник и още сега ще кажа честит 35-ти рожден ден на Стоян Евтимов. Защото на 35 години стана нашия скъп гост днес. Секретар на Народно читалище Крюгер Николов, 1922, село Пещера, Земенско, ръководител на фолклорната група, която току-що представи фрагменти от обичая Ейнов ден. И още ще кажем честити 10 години на групата в този състав, който ги виждаме сега. Как едно село със 170 жители може да се радва на съживени традиции. Как правите празниците, питам те? Галя, 170 жители през летото, а зимата достига до 100 жители. Това са постоянните. Като дойдат, летно време като дойде, се върнат нашите, в кавичи казано, граждани, които зимуват в града. И така ние с горе-доле толкова, около 150 жители, нашата дейност в читалището е основно насочена към фолклора. Това е традиция, която е създадена още през далечната 1958 година, тогава когато в организиран вид се прави певческа група. Преди това, ти знаеш, зрителите знаят, са се пеяли по ниви, по седенки, по тлаки, на чешмите за вода, кога ойдат. А след това, през 1958 година, местната учителка Радка Кирилова сформира певческа група от 9 жени в Пещера. И от тогавата до днес. Във времето тя се видоизменя, има един период на прекъсване, но преди 10 години, когато моя мило се захвана с тази певческа група, та до днес в този си вид прославяме селото. Малко село, но с богати традиции. Традиции такива, които аз лично издирвам, жените ми помагат. Правиме различни традиции, обичаи, седенки, обичай, Ейньовден, тлаки, всекакви обичаи, които са съществували в нашето село едно време като истинска трудова дейност, сега ги показваме на сцените, но за съжаление в такива времена живееме. Показваме ги само на съборите и в телевизионните предавания. Иначе селото ни е скупчено, селото ни е добро за живеене. Лично аз
отскоро мога да се наречем и гражданин, защото имам жилище отскоро в града, но... Добре се похвали. Не виждам нищо хубаво в това обаче. Аз ако съм на твое място, няма да мръдна от пещера. Ами да ти кажа, Галя, наистина и аз така мисля, обаче обстоятелствата ме принуждават да се преместа в града, но здраво ще държа за пещера, здраво ще държа за българския фолклор. Радващото за мен е, че от съвсем скоро имам нови попълнения в групата. Млади момичета, които ги видяхме в обичая. Това ме изпълва с радост, това ми дава крила да летя в необятната шир на българския фолклор. Това ми дава утехата, че наистина ще съществува и занапред фолклора в пещера. Приятели, след малко ще ви разкажем и покажем пещера Земенско отблизо. Обаче, преди няколко години, когато Кремена Станчева беше още на земния свят, вечна и памет, и заедно с именитата Славка Сакутова, ние ги посетихме там в пещера. Камерата ни съхрани срещата. Ето сега една много малка част от нея. Вижте. От Беренте към пещера Земенско. Да навестим старите приятели. Тук ще ни срещнат Стефан Евтимов, председател на Народно читалище Крюгер Николов 1922 и певческата група, ръководена от Стоян Евтимов. От името на самодейния колектив при читалище Крюгер Николов 1922, село Пещера, имаме голямото удоволствие да посрещнем гостите тук, народните певици, и то Славка Секутова, която е от нашия край, и Кремена Станчева, която е от Сумаковски край. Добре дошли в село Пещера. Бъдете живи и здрави и да посещавате така нашето село, защото тук ние имаме един уникален фестивал на сватбената обредност, който се провежда през година. И да, на сватбената обредност и на сватовската песен. Девет рани от девет коршума. Сбъдна ми се мечтата да видим Славка Секутова плоча. Имаш и ти украднах тата песен. Да си жива и здрава. Поздравления, поздравления. Аз съм твоя почитател. Да кажа, добре дошла на територията на пещера. Да си жива и здрава, че от дойде на моя територия, в моето родно село Пещера. Живи и здрави. Ето това цвете, да си червена, бодра и че да предаваш тия хубави предавания на твои. От българско по-българско. Благодарен, че дойде в пещера. Аз съм благодаря, че дойдох тук. На колко години си, Евелина? На 6. Ти гледаш ли от българско по-българско? Да. Винаги? Да. Всяка събота не ти ли се спи? Не. А знаеш ли коя е тази певица? Ей там, виждаш ли я? Да. Как се казва тя? Коя е тя? Славка Секутова. Тя хубаво ли пее? Да. Какво е типичното за това петно българска земя, на което се намираме в момента? Тук е точно този край. Това петно, казано иначе, от гледна точка на етнографията или етнологията, е Крайщи. Той е част от големия шуплук. Но това Крайще, което започва от тук, някъде от Земен до Дивля и от Дивля до Одраница, по Дивленската река или по другата рекичка или пътя, който се отклонява и върви по цялата земенска община до Беренде, е Крайще. Защото тези хора тук не се имат нито за гравци, нито за мрачани радомирци, нито па за трънчани, да не говорим. Една област, която дава възможност да видим как от много различни места, защото това са хора, които са, особено след 50-те години на 19 век, идват от някъде. От различни краища на България, но все от западните части. И носят всичко това, което има и в шуплука, което е хубаво да се чуе, да се види, да се разкаже, защото
как целият шуплук, така и тези хора тук носят себе си нещо, което иде много отдалече. Трудно се разделяме, защото всеки миг е паметен. Защото паметна е песента на Славка, дето всички запяват. Бяхме ви Мела Рада, сега продължаваме с интересния разговор с моя приятел Стоян Евтимов. Вие толкова често го виждате през тези 11 години в предаването от Българско по-българско. Имахме една паметна новогодишна нощ, в която се събрахме заедно с Момчил Чалъков от Алино, който в момента се намира някъде и Старозагорско, както разбирам, на големия фестивал в Стара Загора. А тук е Митко Лукарски в студиото, ама днес няма да ви пее. Той просто дойде като един много любопитен зрител. А след това много ще ни критикува, нали се сещаш? Сигурен съм. Просто съм убеден в неговите способности. Пак се събираме. Групата на Шаро. Сега една част от нея е тук, но ти ще ни разкажеш с по-големи подробности за това как работиш с по-горната възрастова група и с най-маничките, които вече си включил. Айде да тръгнем от това клабучка китка. Защо пък така се казва твоята група? Гада, това е лично мое решение да нарека групата клабучка китка. И ще ти кажа защо. Защото в нашето село е много известна местността Клабуко.
Това е местността, където се е заселило първото село в нашия регион. Първите заселници са в местността Клабуко. Първо са дошли от там от покрайнините, западните покрайнини, са дошли преселници в село Блатешница. Обаче там в планината се е задържало много време снега. И те видели, че при нас по-рано го огрева слънцето и се топи по-бързо снега и има животните какво да пасат и затова се местят там. И избират точно местността Клабука. Тя е богата на вода и те там правят своите къщи и името на първото село, което е село Орехово. Освен Клабука като местност, има много орехови дървета и затова селото се казва Орехово. След това се видоизменя на Пещера поради няколко легенди, като например за това, че има намирани са въглища от горени въглища, които може би идва от името Пещ, Пещене. Също така имало е там в тази местност много гълъби и от името на гръцки, което означава гълъб Перистера, и може би оттам, но името си идва като най-благозвучно Пещера. И аз реших да създам, когато създадох тази група, още тогава мислех да я нарека Клабучка Китка, но по случай 10-та годишна от нейното създаване, аз я нарекох благодарение на съгласието на жените Клабучка Китка. Заради това, че ние сме от Клабука, идваме от Клабука и там има много цветя и жените са като един букет и затова идва Клабучка Китка. Ти ни донесе много снимки, те няма как да избягат от телевизионния екран с помощта на колегата Ники Николов на пулта. Сега ще погледнем към най-важните обекти. Аз, когато попаднах в твоето село, първото, което много силно ме впечатли, беше едно махнато кладенче. Под един параклис, някъде нагоре по една пътечка към високото. А, сега? Какво виждаме? Ами виждаме първата певческа група, по-точно това е втората певческа група. Първата, мисля, че мина вече, която е създадена през 1958 година с ръководител Радка Кирилова, както казах преди малко. Жените изпълняваха, аз даже в моите ранни детски години слушах на репетиции по участия тези песни, които се пеят на пеен и на отпеване, на този уникален шопски двуглас, с който аз, когато говоря, настръхвам. Защото аз с това съм израсъл като дете, с това, което аз ще запомня завинаги през целия мой живот. И за тези 35 години моя живот до сега премина под името на фолклора. Фолклора, този неподправения, който ние сме съхранили от нашите предци и се опитваме да го съхраняваме. Е, това е, което виждат сега зрителите. Това е първата певческа група. Радка Кирилова е зад жените. Това е първата певческа група и от тях, за съжаление, има само две живи жени, които ни показват и ни дават старовремските песни. Това са снимки от наши много участия, които ние сме ходили по различни фестивали, по различни мероприятия, но ето това е нашата скромна читалищна сграда, която ни събра във видеоматериала. Която ни събра наистина. Това е нашата скромна читалищна сграда, която се помещава на първия етаж. Имаме едно малко салонче и една библиотека, която е само с 1200 тома литература, но пък за нашето малко селце ние имаме, Галя да кажа, 30 редовни читатели. Учудващо, но наистина 30 редовни читатели, които си взимат редовно книжки и деца, и възрастни, и четат интересна литературата. Ето това е Галя кладенчето, което в местността Светената вода, което ние превърнахме в параклис. Светената вода, ето това ни е църквата в нашето село, построена преди 15 години от един наш съселянин, който вече за огромно съжаление не е между живите. Направи ни една перла в центъра на селото, където е един молитвен дом, където ние при хубави празници да го посещаваме и той ни зарече да го ползваме само за хубави работи. Колко е хубаво, че ми напомни това дивно място. Тогава пристигнахме в Пещера Земенско с Славка Сакутова. Качихме на един висок чардак заедно с оператора Иван Банчев и започнахме да мислим за
клиповете, които ще бъдат изкусно измайсторени. Пазим си ги, съхраняваме си ги. Е, показваме ви ги точно когато трябва и на място да ни е жива и здрава Славка Сакутова. Гада, искам само да кажа, че това видео, което преди малко видяхме, гостуването на Кремена Станчева и на Славка Сакутова в нашето село, ме доста трогна, защото двама мои обичани хора вече ги няма в това. Това са Кремена Станчева и моята любима баба, които, надявам се, ни гледат отгоре и ни съпътстват и се радват, че ние изпълняваме и поддържаме традициите и фолклора на Пещера. Чувате ли тамбурат Валю Янков, ръководител на оркестър Цветница, тамбурист. Ти спомена Блатешница преди малко. Да. Там живееше и твореше през последните си години. Румен Сираков. Бог да го прости. И него. Голям приятел на предаването, изключителна личност, майстор на тамбурата. И Валю, колко е съжителствал с него, колко много се е учил от него. За съжаление. Стояне, така. Много често в нашия ефир се получава така. Влага в очите на гостите, припомняме си с помощта на лентата това, да, което е било, но и мислим за това, което ще бъде нататък. И за да прекратя вълнението, което е в повече от необходимото в момента, от твоя страна, предлагам първо апел към нашите зрители. След малко можем да се чуем на пряката ни телефонна линия, да споделите вашите мисли, чувства, вълнения. Това ще стане веднага след песента, която ще прозвучи в изпълнение на група Клабучка, Китка, Живовари, Брайке. Сега ще прикаря нашите телевизионни зрители да ни позвънят, за да се чуем в днешното предаване. Ще имаме възможността да контактуваме помежду си, тъй като отдавна не сме ви отреждали това ваше право и вие често ни упреквате и в писма, и в телефонни обаждания. Защо не можем да се чуем, да споделим онова, което ни вълнува, да поставим въпроси? Стоян Евтимов е на вашето внимание, също би могъл да отговори.
на въпросите. Колеги, нека отворим всички телефони за пряка връзка с нашите зрители. Ето го и първия зрител. Здравейте! Здравей, Галя! Кой ни се обажда? Обажда се Величка Чумакова от Аксаково. А, Вили, толкова се радвам, че можем да се чуем. Как, група Тракийка заговори. Как се да ви кажа, не знам. Някакво чудо е. Какво е това чудо? Ами, че можах да се свържа. Значи, всяка събота ви гледам, всяка събота се мъча да се свържа с вас. Обаче, сега беше някакво чудо, че се свързах. Първо искам да поздравя теб, че толкова много те обичаме, ти знаеш, певческа група Тракийка от Аксаково. С ръководител Пенка Марчева. Да, с ръководителка Пенка Марчева. Да поздравя и целият ви екип, който ще продължи традициите, песните на България. И да ви кажа, днеска се върнахме, тъз вечер се върнахме някъде 6 часа от Русенско, Николово. Да, и там имаше голям празник. Там имаше събор. Голям празник, имаше много хора и имаше деца, певчески групи от пенсионерски клубове. Ние участвахме, представихме се много добре. И какво да ти кажа? Душата ми се напълни. Значи, докато има тези хора, ще има български народни песни, ще има българско творчество, ще има... България е имала, ще е има... Вълнувам се просто. Участвахме в Калофер. И се представихте отлично. И се представихме отлично, да. Вили... Искам да изкажа благодарност. Вили, много се радвам, че успяхме да се чуем от пряката телефонна линия. Ние отново установяваме контакт и се надявам, че в края на това лято ще можем да се срещнем, а срещата ни ще бъде много творческа. Ще имаме голяма изява. Предай поздравите на екипа на От българско по-българско към група Тракийка и Пенка Марчева. Очакваме и бъдещите ви творчески успехи. Благодаря за телефонното включване. И пореден зрител сега, с когото ще се чуем на пряката телефонна линия. Здравейте! Добър вечер и със закъснение. Честит празник! Николинка от Силистра! Да. Честит да е празник! Поздрав на вашите гости и нека и други състави да последват примера на капанците да изпълняват нечувани песни. Това е моя препоръка. Нямам нищо против познатите песни, но е много хубаво да чуем и други, които са непознати. Николинки, това е изследователския характер в образователната система, който би трябвало да се прилага навсякъде. В случая в лицето на Роси Пенчева ние откриваме един изключителен преподавател. Мисля, че не съм обидила никого. Не, няма никаква обида. Напротив, този акцент е толкова необходим за всички, които поемат пътя към предаването от българско по-българско. Забележката е много точна, много уместна. Дори не го приемаме като забележка, а като... Препоръка. Да, препоръка, като един положителен знак, който трябва да получаваме от нашите зрители. Нещо друго, което ще чуем от Николинка. Хубаво е, че можем да осъществим връзка. Всичко хубаво желая и успехи на гостите. Дай Боже. Всичко добро и при вас, там край Дунава, Силистра. Още един зрител ще можем да чуем на пряката телефонна линия. Здравейте! Отворени са всички телефони за вас, за да не ни упреквате, че прекъсваме тази връзка. Добър вечер, Галя! Добра да е! Кой ни се обажда? Чеканчево ли е това? Чеканчево, да! Тина! Тина Харалампиева от Чеканчево! Да, теб с това хубаво предаване! Колегите, които са с теб, целият екип, нека поздравим Стоян и групата, която води прекрасни хора и певици! Тине, преди няколко дни минах покрай теб по подбалканската линия и си помислих за твоето здраве. Надявам се е добро. Намерила си билката.
Има билка. За всяка болка и билка има. Да, но... Искам да поздравим с една от следващите песни нашата най-малка внучка Иветка, която направи преди няколко 9-3 годинки. Да е жива и здрава и тя. Да. И не... скоро време да се видим. Очакваме те да пристигнеш тук при нас, че отдавна не сме се срещали око в око. Поздрави на Чеканчево и още един последен зрител. Преди да продължим с песен, преди да ви представя нашите гости, да ги видим в лице и тях отблизо. Здравейте, казвам на последния за сега. Надявам се, че ще намерим време до края за още едно включване. Здравейте, откъде ни се обаждате? Добър вечер. Добра да е. Обаждам се от далечна Испания. Откъде точно? Еми, близо съм до Толедо, Кастилия-Ла Манча. Да. И всяка вечер гледам вашето предаване. Просто съм, обичам много народната песен, народните хора. И затова ви следя. И когато съм на работа, случва се и така, така че гледам повторенията. Но не ви изпускам. Кажете ни, откъде сте родом? Българка откъде? Родом съм от Сандански. Македонка? Да, попаднала македонка, в Испания. Македонка. Искали ви се да се приберете в България? Ами, много ми се иска, но виждаме нещата как са и така, че за сега трябва да останем още малко тук. За съжаление, за голямо съжаление. За много голямо. Но знаете ли какво? Искам ми се, е така, вашето предаване да дойде тук, в Испания и да покаже на какво са способни българите. Че ние българите, където и да сме, ние не падаме духом и не сме забравили нашите народни традиции. Моля ти, извинявай, Галя. Разбирам, че вълнението се предава и у вас. Желая ви много-много здраве. Ден след Еньов ден отправяме тези пожелания. Приятели, предлагам да се чуем малко по-късно на прякото телефонна линия. След това обаждане на българката от Испания, а родом от Сандански. И ние сме достатъчно развълнувани и сигурно малко трудно ще тръгнем в песента, но ще преодолеем това вълнение. Сега да видим отблизо лицата на певиците, това, което ви обещах преди малко. Затова камерите ще ги погледнат отблизо. Пеливенка, Боянка, Маргарита, Славея, Любка, Марийка, Доца, Цветанка, Илка, а най-отпред са талантливите деца на Пещера Земенско, Габриела, Андрея и Памела. Чуйте сега една песен с толкова благозвучно име. Кантелена Кал Газила. Постъпва една интересна идея.
Валю Янков я роди. Специален поздрав за нашата зрителка от Сандански, македонско. Нещо, което той ще предложи на вниманието на българите от македонския ни край в Испания. Вероятно има и други наши сънародници, които са там. А Валю Янков предложи една много кратка част от Пуста младост. Приятели, за ми разбирате, че импровизациите при нас се раждат с огромна лекота, защото всички ние, събрани в отбългарско, по-българско, носим огромната обич към род и родина. Това беше поздрава към всички наши сънародници, попилени по света, към всички българи. За броени минути отидохме към македонския ни край и сега предлагам да отидем към Странджа за това. Нека отворим раквата на скат. От тук нататък можем да продължим с тези импровизации, но толкова богата и дълбоко съдържателна е и днешната програма в живия ефир на От българско по-българско, така че нека караме поред. А Калинка Сгурова, голямата певица на Странджа, не случайно ще ни пее сега. Във вчерашния ден по телефона ми се обади
Калинка Вълчева, голямата доброжанска народна певица, с едно чудесно предложение. Ние двете, с Калинка Сгурова, да журираме на предстоящия фестивал-конкурс песните на Калинка Вълчева в Тервел, който ще се проведе на 23 септември. Така че всички вие от сега се гответе и побързайте да се запишете за участие на 23 септември, когато двете с Калинка Сгурова ще дойдем в Тервел. Ще поема дългия път и за 22 септември, когато е денят на Тервел. Едно толкова българско селище, което не само трябва да навестим, но трябва да отдадем и значимото му за един такъв голям празник на селището. Очакват ни трогателни мигове, срещи с нашите редовни зрители, с толкова достойни българи. И като си помислих как ще си пеем с Калинка Сгурова по пътя, докато стигнем до Тервел, че от София до там доста часове ще попътуваме. Но ще бъдем при другата голяма, при Калинка Вълчева. А сега, нека ни пее Калинка Сгурова, за да сме в Странджа. Така, сега вече в този последен половин час от днешната ни среща в ефира на От българско по-българско. Аз си признавам, че когато преминаваме към увеселителната част на програмата и на мене ми се доигра и предполагам, че и вие сте скокнали заедно с нас. Обаче, Стояне, според мен, тук правите една лека кражбичка, казвам аз, защото дочувах Умилени Ягодо на легендарната Гюрга Пинджурова. Това случайно ли е? Ами да, случайно е, защото тази песен аз я спомням от първата, т.е. от втората, извинявам се, певческа група, която я пееше и ние я пееме в този вариант Маро Майтя. Това е още от 79-та година запята тая песен, но за огромно съжаление аз не мога да кажа откъде са я научили. Дали са откраднали мелодията на Омилеми Ягод от великата, незабравимата Гюрга Пенджурова, или просто съвпадат мелодите, не знам, но наистина песента е великолепна и Маро Майтя я знам още от предишната група. Ти ми кажи и друго нещо. Откъде намерихте тези хубави дечица между 170 жители на Пещера Земенско? Тия са си наши деца. И какво значи ваши? То е ясно, че са ваши. Тия са си наши.
Значи двете са гражданчета, Габриел и Андрея. Гражданчета от Земен ли да те разбира? Ами не, от Перник и от София. Габи живее в София, а Андрея в Перник. А на Габи и на Андрея майките пеят в групата и баба им пее в групата, така че това е наследство. От баба през снахите до внучките. Значи говорим за фолклорът като традиция и наследство. Абсолютно, да. Това се предава от поколение на поколение. Даже тук ще спомена и свекървата на Леля Цеца, баба Марика Янгелова, която е една от първите певици в групата от 1958 година, която, за съжаление, вече не е жива баба Марика. Но това е традициите и ние... Колеги оператори, следете ги, защото в момента ги издаваме. Кой, откъде и как е научил песента? Другото момиче в нашата група отново е традициите в семейството. Пее бабата, пее майката, пее внучката. Това е Памела, която си е пещерчанче, учи в Земен. И тези деца ще продължат песните на техните майки и баби. В този ред намисли да те питам, какво прави Стефан Евтимов, твоя баща? Еми, надявам се, че сега ни гледа. Сега и ние да помаха без ръка. За огромно съжаление, той е ангажиран и не можа да дойде за пореден път тук, за да каже как той вижда фолклорът през неговите очи, но той активно ни помага. Благодарение на него ние днес сме тук в предаването. Така че всичко дава и той от себе си, за да може да съществува българския фолклор в нашето село, да запазваме традициите. Галя, тук е... Защо споменахме името на Стефан Евтимов? Все пак да поясним на нашите зрители. Това е председателя на Народно читалище Крюгер Николов в 1922 година, където пък Стоян Евтимов на доброволни начала е секретар. Да те питам директно, ти като си секретар на читалището, защо не ти се плаща, бе, Галя, човек? Тук малко трябва да разясна нещо. Аз не съм секретар. Аз не съм секретар, аз съм ръководител само на групата. Имаме си друг секретар, но ние... Но ти вършиш и секретарската работа. Да, може да се каже, защото аз действам организационните работи по отношение на участия, на репетиции и така нататък. Аз все пак съм ръководител на групата. Мене това ми идва от сърце и аз не жаля сили и средства, за да показваме това, което го можем. Така че правиме го благодарение аз и баща ми, даваме всичко от себе си. Тук е мястото да спомена и жените от групата, защото те си отделят от своята пенсия, да кажа, защото повечето са пенсионерки, за да можем да участваме, защото нашето читалище няма пари. Така е, предполагам, и в повечето читалища, защото тези институции нямат пари, искаме да развиваме някаква култура, но за съжаление средствата не достигат и ние имаме покани за още 10 фестивала това лято, но ще ги пропусаме поне половината от тях, поради липса на средства. Сега дойдохме си пак на болната тема, на проблем, който няма как да разрешим. Няма как да разрешим. Въпросът е, че ти работиш, така си отдайно. Работим, както трябва, даваме... като организатор и културни дейности, ръководител на групата. Имаш друга работа обаче. Ами да, работа като счетоводител. Това ми донася заплатата и от тази заплата аз не се оплаквам и чат-пат си давам за разни участия, но не винаги. Но това е моята болка, това е моята радост, че се занимавам с фолклор. Защото аз съм израснал в такова семейство, Галя, на родители, на баби, на дядовци, които се занимават с фолклор, които са традиционалисти и няма как да не е присъщо това за мене, така че ще се занимавам докато съм жив. Знаеш ли кого мъчим в момента пред микрофона, докато си говорим така сладко и се надявам диалога ни да е интересен и за нашите зрители? Така или иначе, мъчим една от личните певици. Абсолютно. Я е погледни, колко сладко се усмихва тя. Чака да ви се представи и то с една толкова обичана песен. Маргарита Симеонова, аз ви обещах още в първите минути на днешната ни среща в живия ефир. А песента е «Прочула се мома Милка». Мама милка, мама милка.
микрофона. Като те слушам, с какъв ентусиазъм пееш, с каква радост, не мога да не те попитам кога и как запя. Просто ученическите години в хоровете тогава. Къде в хоровете? Ти къде си родена? Къде си живяла? В Перник. А ти пък си перничанк. Еми да, и сега като се пенсионирахме тук и от 7 години съм с Тони. А какво те свързва с Пещера? Земенск? Там съм снаха. Аха, иначе перничанка казваш ти. Каква се усещаш обаче? Граувка ли си? Нали видехте от деве, ни селска, ни градка. Ма ви, май, наистина не можете да се окачествите. Какви сте? Аз казах шопи, най-общото, защото... Галя, ние сме в Шопската, в голямата Шопска фолклорна област, но точно като подобласт не можем да кажем, защото нито сме мрачани към Радомир, нито сме краищенци към Краище, към Трекляно, нито сме граовци към Брезник. Никакви не сме. Сметени, сметеняци. О, не, това окачествяване, никакви не сме. А, не знам как ще се възприемем от нашите зрители. Шопи. Така, малки реши шопи. Да го... Айде, малки шопи. Шопи в големия шуплук. Точно така. Маргарита, сега имаш възможността да погледнеш към нашата камера и през този микрофон да отправиш поздрав към хората, които обичаш, към всички земляци. Както аз искам да поздравя една жена, която наравно с майка, татко ни е отгледала в детските години, Леля Калина. Да, нали, на знаеш? Пещера. На Пещера е в момента. Дойде си на Пещера. Дойде си на Пещера, мъчи се сама, дедото си заминал, она се мъчи сама. Обаче... Вечна памет на Чичо Станчо, вече го няма на Пещера Земенско. Той е в отвъдното, ама Леля Калина и сега ни гледа, знам си аз. И колко е хубаво на това място, тогава живеехме така. Някои казват носталгия към старото време. Е да, ама тогава вървеше тази песен и отношенията бяха други. Хайде да си го кажа точно. Ти. Преди всичко искам да поздравя моята майка, която е 97 години. От къде нея... живее? В Перник. И живее в Перник? Да, да. Разбрахте ли по колко живеят в Перник? Не чакайте скоро да се ходи. По 97 години и Венци Андонов и Сашо Донев, които са перничани, казаха, не ни чакайте да си ходим скоро. Така е. И гледа ли ни жива сега? И здрава. Сигурно ни гледа, ако нещо евентуално не е заспала, но ще гледа по повторението. А така, тя че... е ранобудна? Да. Неделя, рано сутринта, първо повторение, второ повторение, в ден сряда от 15 часа, отново с от българско по-българско. Благодарим ти за песента, която ни донесе. Тя достави истинска радост. Сега чуваме вас на пряката телефонна линия. Така е отредено по ред. Да ви чуем днес, двукратно успяхме, имаме броени минути, време през което ще изпълним и останалите песни, предвидени в програмата. Сега, кои все още в тези късни вечерни часове на живия ефир на от българско по-българско не са заспали, следят ни си интерес и се радват на песента, играят заедно с нас. Колеги, да отворим бързо телефоните. Очаквам 3 до 4 зрители в рамките на по една минута за всеки един от тях. Здравейте! Кой ни се обажда? Галя, здравейте! Обаждам се от Ципровци и казвам се Валя Лазарова. Искам да поздравя гостите. Тите и Стояне Стимов, най-вече от Пещера, с неговата група и великолепното изпълнение. И така искам да кажа, че така ме развълнувахте с този филм, който пуснахте. Те за голямата шопска народна певица Кремена Станчева. И също и за другата Славка Секутова. Ами, какво мога да кажа, освен, че много ми липсва Кремен. Ние така ще я запомним и добре, че има такива хора като вас, за да снимат филми, за да можем да ги гледаме. На вас и на екипа ви желая здраве, щастие и все така да ни радвате от екрана. Благодаря ви, че ви има. Валя, поздрави и на Сийка Тачева, която със сигурност ни следи в момента в Чипровци. Поздрави на всички наши приятели. Много ми е драго, че успяхме да се чуем на пряката телефонна линия. Това е наша редовна зрителка, с която се видяхме за последно за сега на изпращането на Любка Рондова, другата голяма певица. Беше много тъжно, беше много болно за всички нас, но ето и по такива поводи ние се срещаме. Здравейте, казвам на поредния зрител. Здравейте, кой ни се обажда? Чуваме ли се?
текат последни минути вече, но зрителя, който ще ни проговори сега, здравейте! Здравей, Гала! Откъде ни се обаждате? Галя, обаждам ти се от град Голеч. Много те харесвам. Ти си прекрасен човек. От българско по българско. А Галя, искам да поздравя моята внучка. Гергана се казва. Да е жива и здрава внучката Гергана. От Годеч ни се обаждат, ако добре чух. А не, тя от София. Много ми е добричка, завършва с отличен. И просто се моля да изпълните някаква песен за нея. Цвете шарено, ама не знам дали ще стане. Цъфнало цвете шарено и да отидем с песен отново към македонския ни край. Само, че не знам дали ще се намери певеца, който да ни я изпее. Винаги чакам събота да дойде, за да може да се чуем. И целото предаване ти е прекрасно. Благодаря ви. Това момиченце ми е внучка. Много обичам да я поздравя, защото то ми дъква доверие в живота. Благодаря за телефонното обаждане. Ето наша редовна зрителка от Годеч, която пожела да поздрави внучката Гергана, да е много здрава, много усмихната и щастлива и отлична ученичка Гергана. Музикалната тема върви в момента, чувате? Цъфнало цвете шарено! И на този музикален фон надявам се, ще успеем да чуем още един зрител на пряката телефонна линия поне. Тук оживлението е много силно в студиото. Благодаря ви. Благодаря на колегите музиканти. Благодаря на оркестър Цветница. Чуваме ви. Здравейте. Откъде ни се обаждате? Откъде? Става лошо прекъсване. Лаврамово, Лаврамово. Една песен там. Откъде се обаждате? Ако добре чуваме всички тук, Аврамово. Да. Да? Ще ме поздравя на момиченце. Правите го в момента? Да. Кое е момиченце? Една моя внучка. Коя е внучката? Емиле, Меме, Таби. Емиле, Ене, Емиле, Хали, Али, Аврамово. Момиченцето, ако добре чухме, е Емине. Коя е общината? Селото е Аврамово, община? Община Якоруда. Якоруда. Якоруда, така и предположих тази част на България. Живичка, здравичка и на нея ще кажем да е винаги така усмихната и с от българско по-българско. Един последен зрител, защото вървим към края и сега от толкова много време накрая ще излезем от ефира. Здравейте! С закъснение. Здравейте, откъде ни се обаждате? От Поморие, Златка, се обажда Пейсърце. А групата Пейсърце гостувала при нас. Здравей, Злате. Да. Много ми е приятно, че ви виждам и че виждам тази група от град Пещера. Ли? Село не. Пещера, Земенско. Това е село Пещера, значи, Земенско. Миналата година се срещнахме в Поморие. Мисля, че тази група беше, ако не се лъжат, нека те да кажат. На музея, на отворен на вечерта на музеите, когато да, така бяха, е. Имаше и кукери тогава с тях, имаше две много сладки малки момченца и група, певческата група бяха тогава. Мисля, че това бяха ги. Това е същата група, потвърждава го така, и Стоян Евтимов до мен. Видяхме се и в неделя, когато бяхме при вас, също се видяхме с тях и заправихме снимки. Много се радвам и много се вълнувам, че ги виждам, много поздрави от цялата група. На вас, на целия екип и на гостите. На поморийци много, много, много здраве, ще кажем ден след енов ден. Много е хубаво, че сме все заедно и се надявам и тук от българско по-българско да се срещаме. Да продължим сега с песен. Съжалявам, но не мога да включа повече зрители. Успяхме все пак тази вечер да си поговорим в живия ефир на от българско по-българско. Стоян Евтимов, който до момента беше до мен, за да чуе положителните отзиви, меко казано, защото за всички ни е ясно вълнението, което ви е обзело, приятели. Та Стоян Евтимов се вля в редицата на жени и деца,
за да запеем поредната песен, включена в програмата. И интересното, което се случва сега, е, че песента е Деверум или Деверо. Аз поне я знам с това заглавие. На нея хубаво се играе ръченицата и вие можете да изиграете ръченицата, но забележителното ще бъде, че в този вариант и на това музикално звучене те ще ни пеят «Ние сме от село Пещера». Чуйте! Тези последни минути Стоян Евтимов бяга да седне при мен, да погледне в камерата и да изговори благопожелания към всички вас, пожелания към тях, като читалищни творци за всичко онова, което е крайната цел на едно духовно огнище, работещо, както казваме ние, на ползу роду. Гали, искам да поздравя преди всичко моето семейство, моите родители. Искам да поздравя моите приятели, които част от тях бяха тук. Митко Лукарски, Момчил Чалъков, Мартин Борисов, Кристиан Чобански, Радостина Симонова, Пстела Пачева и Гергана Шилдарова. Това са хората, които аз ме свързах фолклора с тях.
Искам да поздравя жените от певческата група, без които аз не мога, защото ако ги няма тях, няма да има и фолклорът в Пещера. Искам да поздравя всички жители на село Пещера, които ни гледат в момента, а и тези, които не ни гледат. Искам да поздравя всички, които ни гледат на малкият екран, да сме живи и здрави, най-вечето ние, вие и всички около нас, които са. Помниш ли онази новогодишна нощ, преди няколко години, вече не ги броя, но знам, че музикалната тема на Ветрове веят на Славка Сакутова остана у нас и като че през цялата следваща календарна година вървеш. Да. Защото така посрещнахме ние нова година с Ветрове веят на голямата Славка Сакутова. Да ни е жива и здрава и скоро да си я доведем тук заедно с приятелите от групата на Шаро, да седнем пак всички на една суфра. Това е пожеланието и към всички българи да сме заедно на голямата трапеза. Искам, Галя, да поздравя и нея, защото това е певицата, която аз черпа от нея живеца на българските фолклорни граовски песни. И да поздравя в Аван, защото тя другия месец има рожден ден. Да й кажа, че обичам и за мен тя ще си остане завинаги голямата Славка Сакутова. Ето. Затова отиваме към музикалната тема на Ветровете веят, а пък не бой се, Радо, така е съчинена песента на скъпите ни гости, които пристигнаха в днешния жив ефир на фолклорното предаване на Национална телевизия СКАТ от българско по-българско те, от Пещера Земенско. Слушаме не бой се, Радо. Приятели, след малко ще се разделим. Погачата на Поповци, баницата на Пещера Земенско красиха празнична трапеза и днес в живия ефир на фолклорното предаване на Национална телевизия СКАТ от българско по-българско. Иска ми се винаги да се усещаме така близо, както го направихме през тези 2 часа и половина. Тук, където усещахме диханието на билката. Билките събрани на Еньов ден. Здраве да ни носят. Да сме здрави, усмихнати, щастливи, лъчезарни, очаквани едно все така горещо, но ползотворно лято. Лятото е пред нас, живота е пред нас, радостите ще бъдат нашите спътници. Казваме си ние, благодарим за участието на днешните гости и ви желаем чудесното настроение да не ви напуска. До следващата ни среща в живия ефир. А сега, както винаги накрая, на хорото. И то ще бъде шопското. И вие ще бъдете заедно с нас. Свири, оркестър, цветница с ръководител Валю Янков. Шопско!